Здравейте, приятели! В този клип ще ви покажа как може да си направите ето такава хартия, върху която се драска отгоре и се получава ето така. Аз съм си направила на тетрадка, корица на тетрадка. Не знам точно как се нарича тази хартия, но ето това също направих. Ето такова листче. Ще ви покажа как да си го направите, разбира се. Прави се много лесно, тази сега ще ви обясня с пастели. Отцветявате отдолу с различни цветове, може с един цвят. Това е по ваш избор и след това минавате отгоре с черна темперна боя. Изчаквате да изсъхне и вече с една клечка за зъби или пък някакъв остър предмет издрасквате отгоре каквото искате и се получава много яко. И да, надявам се клипа да ви хареса. Също така ще ви напомня за клипът въпроси и отговори, за да коментирате отдолу, нали, въпроси, да ми задавате въпроси за него. И няма какво друго да ви кажа. Знам, че сега няма защо да показвам корици за тетрадки, защото вече не е първи учебен ден или да си правим такива неща, защото вече има тетрадки украсени, но това не може да не се използва само за корица за тетрадка, а за много други неща. И да, надявам се клипът да ви хареса. И също така само да добавя, че ако го нарисувате и не ви хареса, може отгоре да минете отново с черна боя и пак да го нарисувате, което е много хубаво, затова може така да си направите и кълъв за телефон. Как да стане? Взимате си един прозрачен кейс, рисувате си едно листче, го очертавате, така че да е колкото кейса, правите си го по този начин, който сега ще видите и след това го слагате върху телефона, отгоре прозрачния кейс. Надявам се да сте ме разбрали, така ще стане много яко. Да не ви забавям повече към клипа и се надявам наистина да ви хареса. И нужните ви материали са черна боя, темперна четка, листче, пастели различни. Отцветете листчето с различен цвят пастели по ваш избор, може да е един и същ, но това ще зависи какъв ще е цветът отдолу. След като сте го отцветили всичкото, го минете с черна боя. Аз вече си бях направила такова листче и затова няма да ви показвам. Ето така се получи. Изчакайте го да изсъхне. Това е моята тетрадка, върху която аз си направих корица за тетрадка по този начин и с някакъв остър предмет просто издраскайте каквото вие желаете. Получава се много готино според мен и оригинално. След това го издухайте, за да се получи по-добре, така че да се махне черната боя. Ето вижте аз как направих моята тетрадка по технологии и предприемачество. Ето сега това лично, което аз одеве направих, затова вижте какво написах аз. Дайте палец нагоре, не забравяйте да се абонирате за мен и да ми давате идеи за клипове. Също така ще ви напомня за клипът въпроси и отговори, да коментирате отдолу.